Добър ден, това е посветил нас в 4 след обед. В първия ден от новата пленарна сесия напрежение около бившия партиен дом, където днес за първи път заседаваха депутатите. Протестиращи обиколиха сградата, за да повторят исканията за оставка на правителството и главния прокурор. Каква е към този час обстановката там, ще ни каже сега Йоана Миланова. Здравей! Здравейте! В този час атмосферата тук на триъгълника на властта е спокойна. Картината е далеч по-различна от тази сутрин и по обед, когато имаше напрежение между полицаи и протестиращи, които се опитаха да преодолеят плътния кордон. Наложи се и намесата на лекари, тъй като имаше обгазени и полицаи, и протестиращи. В ИСУЛ са били откарани 19 души, 13 от тях полицаи. Всички те са били с леки химически изгаряния по лицата и очите, опасност за зрението им няма. Сред пострадалите са двама наши колеги, които бяха в епицентъра на събитието, репортера Николай Минков и оператора Мирослав Милков. Николай бе откаран в болница. Отново повтарям, обстановката тук в този час е напълно спокойна. Хората мирно отстояват исканията си. Знаете, те са за оставка на правителството и главния прокурор, служебен кабинет, предсрочни избори с машинно, електронно и дистанционно гласуване. Засилено остава полицейското присъствие в района, но в момента полицаите са с свалени шлемове и щитове. Оставаме на място, за да следим протеста. Благодаря ти, Йоана Миланова, с последните актуални новини от националния протест. Около 40 души са пострадали по време на протестите пред Народното събрание. Сред тях има и полицаи. На място има и две линейки на пожарната. С цел бързо да се реагира, ако има по-сериозно пострадал, два екипа от двете страни на протестите стоят непрекъснато там. Горещия ден, който е един като всички останали през това лято, има прекалено много хора, които се нуждаят от спешна помощ. И ангажирането на 7 или 8 или 10 екипа в тези протести за обслужване на протестиращи главно, лишава останалите граждани на столицата от своевременна спешна помощ. През лечебните заведения и спешните звена на 5 лечебни заведения са минали общо 45 лица. От тях 6 са хоспитализирани. Съветът за електронни медии осъжда всяко насилие, което нарушава човешките права и свободи, а насилието срещу журналисти е позор за всяко общество. Това се казва в официална позиция на СЕМ. От съвета настояват работата на журналистите и репортерските екипи да бъде уважавана, защото те са очите и ушите на гражданското общество и всеки опит те да бъдат обгазени или наранени е атентат срещу свободата на словото. Насилието не е аргумент, а безсилие пред свободното слово се казва още в позицията. Есенната сесия на парламента стартира днес. Новият политически сезон започна с нова зала, в която ще заседават народните представители. Президентът Румен Радев реши в първи работен ден на депутатите да направи обращение към народа и Народното събрание от парламентарната трибуна. Още преди той да започне да говори, депутатите от ГЕРБ напуснаха залата. В изказването си държавният глава отново поиска оставката на правителството и на главния прокурор, а председателят на ДПС поиска оставката и на кабинета, и на държавния глава, и сформирането на експертен кабинет. ГЕРБ призоваха още днес да се възстанови диалога. БСП смятат, че този парламент има само една задача и тя е да осигури машинното гласуване. Българите ясно заявиха своята воля и искания за незабавни оставки. Това, което чуват и отвън днес. И хората продължават да се стичат. Оставки на правителството и на главния прокурор, честни избори и ново доверие. Тези оставки са неизбежни. Защото хората излязоха от хипнозата на пропагандата, преодоляха страха и настояват за своето право да живеят в нормална държава. Желание, несъвместимо с
сегашното управление. И когато тези оставки станат факт, аз ви призовавам да предотвратите всякакви опити на статуквото да измами очакванията на гражданите и да се бетонира зад експертен кабинет, който няма да бъде нищо повече от марионетка на сегашната власт. Искам от тази трибуна най-отговорно да се обърна и към протестиращите, и към полицията. За недопускане на насилие, за неподдаване на провокации, защото не можем да се позволим точно в този критичен за България момент справедливите искания на хората да бъдат опорочени. Нямаме друг път за излизане от блокажа на държавата, освен мирния, освен нормалният политически акт на оставка при загуба на доверие. Благодаря за вниманието. Желая ви успех. Благодаря, господин президент. А в този час в сградата на Народното събрание започва брифинг на партия ГЕРБ и ВМРО. Нека видим. Проект за решение за свикване на Велико Народно събрание и проект на нова конституция, така както са изискванията на действащата конституция. Искам да благодаря на всички, които подкрепиха идеята на ГЕРБ за предизвикване на дебат в обществото за нов обществен договор. Защото за нас именно това е идеята на процедурата, която започнахме. Смятаме, че след 30 години действие на настоящата конституция, настъпилите обществени проблеми и очакванията би следвало да бъдат отразени в основният закон. И за това процедурата ще стартира след събраните повече от 120 подписа. Това, което променихме в последните редакции на проектът, който скоро ще стане обществен на сайта на Народното събрание, е, че пренаредихме точките и членовете от първоначалния вариант, като основните права изнесохме отново в първоначалната част на варианта за нова конституция. Записахме преамбюл, така както искаха колегите от ВМРО. Премахнахме възможността за законодателна инициатива на съдебната власт, защото този елемент в нашите предложения предизвика сериозни спорове. Записахме и а сега към брифинга на СДВР. Само да припомня, днес и полицаи, и протестиращи бяха обгазени по време на днешния протест. Нека чуем. Така, спокойствие сред... Трудно бих могъл да ги нарека протестиращи. Над 35 човека в следствие на своите действия, на своето агресивно поведение, бяха задържани от органите на МВР и отведени в районните управления на Столична дирекция на вътрешните работи за продължаване на работа. Като казвам, че много голяма част от тях са от една политическа партия, на която прокуратурата поиска заличаване. Говоря голяма част от задържаните в момента и са с множество криминалистически регистрации. От 35 човека задържани, 30 човека са с криминалистически регистрации за всякакъв вид престъпления от цялата палитра на наказателния кодекс. И смея да твърдя, че днес българската полиция застана на страната на законно установения конституционен ред. Не позволихме напрежението да ескалира, както и да пострадат невинни и мирни граждани. Мисля, че с действията си българските полицаи доказаха, че ние сме на страната на реда. В крайна сметка искам да благодаря и на колегите, които понесоха огромна агресия на улицата, както и на представителите на медиите, които бяха на място и отразяваха съвсем коректно и реално действията както на българската полиция, така и на протестиращите. И с това дадохме възможност и на нашето общество да стане свидетел за събитията, които се случват пред сградата на Народно събрание. Отново искам да призова абсолютно всички граждани да не се поддават на провокации, да спазват конституционно установения ред и да не се поддават на криминални лица и на такива от
склонни към такива агресивни действия. Благодаря ви за вниманието. И така, видяхте брифинга на СДВР. Връщаме се обаче към брифинга на ГЕРБ и ВМРО в Народното събрание. Новината оттам е следната. Двете партии имат достатъчно гласове, за да внесат проекта за Конституцията и процедурата стартира. Още новини следете на сайта ни BNT News. А брифинга, разбира се, може да наблюдавате на живо в сайта ни bntnews.bg. А сега към политическите декларации, които по-рано днес бяха декларирани в Народното събрание. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и юмрук призова за метежи и бунт, този, който се е разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези, заради който се поругават сградите на институциите в България. Ние от ГЕРБ сме избрали да бъдем национално отговорни, да търсим обединение и умиротворение. Ясно е, че Борисов 3 си отива. Сега ще започне парламентарна рулетка и преговори между партии. Заявяваме категорично и да е ясно от сега. БСП за България. Няма да се възползваме от връчен мандат за съставяне на кабинет в този парламент. БСП за България. Няма да участваме в съставянето на нов кабинет, в какъвто е да е вариант в този парламент. По една единствена причина. Той за тишина, е изчерпан. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Ако иска да се изяви като политик, има време да си регистрира партия и да се яви на материалния терен на следващите парламентарни избори. Трето, за да няма реваншизъм и контрареваншизъм, предложението на ДПС е експертен антикризисен кабинет, който да изпълни посочените като спешни за България в краткосрочен план антикризисни мерки, както и да организира честни и свободни избори. Четвърто. В този кабинет министри да бъдат онези експерти от съответните сектори, които са наясно с приоритетите на Европейския съюз за следващия оперативен период. В следващия експертен антикризисен кабинет ние предлагаме премиерът да бъде посочен от най-голямата политическа партия, а вице-премиерът да се посочи от втората по големина политическа партия. Нашата парламентарна група ще бъде най-активната част от българския парламент, за да може в максимална степен да оправдаем очакванията на българското общество. Ще вземем идейно участие и в дебата по проекта за нова конституция на Република България със свои идеи и конкретни предложения, които да станат съставна част от общ проект. Убедени сме, че най-добрият вариант в момента за държавата е парламента да излъчи широко правителство от професионалисти и експерти, от хора с високо обществено доверие, подкрепени от много голяма част от партиите и от парламентарно представените, и от извън парламентарно представените. Защото само едно такова правителство може да преведе страната ни през предстоящата криза и да подготви честни и почтени избори. Вижте сега и регионалните новини от студиото ни в Русе. Добър ден, ето и по-важното от страната до този час.
Граждански протести в Русе, блокиран е Дунав мост. Хората обясниха, че нямат възможност да пътуват до София, затова техният начин да подкрепят протестиращите в столицата е като затворят кръговото кръстовище на граничния пункт до 20 часа. За да не се стигне до напрежение, полицаи отклоняват движението. Междувременно се образуваха километрични опашки от леки коли и тирове. Граничният пункт обаче продължава да работи. Просто мисля, че хората вече им преля кипна им чашката и почнаха да виждат. В последните месеци излязоха толкова много разследвания, компромати. Протести на българо-гръцката граница, превозвачи и търговци от района на Гоце Делчев се събраха по обяд на граничен пункт Кулата Промахон, за да поискат съседния пункт Илинден Ексухи да бъде отворен за товарните автомобили. На два пъти протестиращите излизаха на пътя и за кратко блокираха движението към Гърция. Въпреки че външното ни министерство обяви, че тежкотоварният трафик през затворения вече месец пункт Илинден Ексухи ще бъде възстановено на 7 септември, превозвачите не вярват, че това ще се случи. Сами направили справка в гръцки институции и научили, че пунктът ще бъде отворен на 15 септември, а до тогава те ще продължат да търпят сериозни загуби. Хората бяха категорични, ще преминат към гражданско неподчинение и ще блокират границата, ако на 7 септември движението през Илинден Ексухи не бъде възстановено. Ние вече не издържаме и трябва да затвориме, ние не можем да работим. Няма как да работиме. Това означава да си освободим работниците и работниците от тук да отидат в Англия и в Германия. Целият район търпят загуби, фалирали сме част от фирмите. 300 евро се увеличава разходите. Сега държиме на клиентите, където сме подписали договори с Гърция и отиваме на наша сметка и всичко. Отново избухна пожар в Карлово, този път на метри от жилищни блокове в града. Пламнали са сухи треви в двора на местната болница. Благодарение на бързата реакция на огнеборците, пожарът е потушен и не се е стигна до по-сериозни последствия и евакуация на пациентите и персонал от здравното заведение. Ни бяхме вътре, видяхме, че пламна отдолу и момчето извика и дори пожарните почнаха да гасат. Голям пламък ли видях? Голям. Или някой хвърли фас, или някой ще се запали там. Докато излезда, тук то гореше вече. Кой го е хвърлил? Нали фас или... Но тук тези пътеки, аз за мен, минават много хора. Такива бяха регионалните новини. Хубав след обед. И отново към брифинга на СДВР, който приключи. Оттам обобщава Иво Никодимов. Здравей, Иво! Добър ден. Старши комисар Георги Хаджиев, директора на Столичната дирекция на вътрешните работи, каза, че днес полицията е предотвратила, така да се каже, възникването на по-тежки ситуации, тъй като по думите му полицаите били атакувани от организирани ултраси, докарани от вътрешността на страната в София, организирано. 30 души са задържани, над 35 души, извинете, са задържани, 30 от тях имат криминалистични регистрации по думите на старши комисар Хаджиев по целия наказателен кодекс. Според него всички те са привърженици на една партия, чиято регистрация била поискана да бъде прекратена от прокуратурата. Хаджиев благодари на своите колеги за начина, по който са реагирали. Гарантира, че полицаите са реагирали според изискванията на закона, дори в определени моменти, за да избегнат ескалация на напрежението, са били повече пасивни, отколкото е трябвало. Има много пострадали полицаи, освен такива, които са били обгазени с лютив газ. Според комисар Хаджиев, това е било извършено от хора, които са били дошли на протеста с противогази и с лични предпазни средства, добре оборудвани, за да не пострадат, когато пръскат с този лютив газ. Така има полицаи, които са пострадали, като по тях има наранявания вследствие на удари с камъни, с железни прати и с дръжки на знамена. Какво ще се случи с задържаните, очакваме да разберем по-късно, когато всичко бъде докладвано и на прокуратурата. Благодаря ти, Иво Никодимов, с обобщение от брифинга на СДВР. А сега към Ериана Димитрова, която ще обобщи брифинга от Народното събрание, който приключи на партия ГЕРБ и ВМРО.
Здравейте от Народното събрание. Новината тук е, съобщия Даниела Дариткова. Вече има събрани над 120 подписа за проекта за нова конституция. След заседанието си днес от ВМРО са решили да подпишат проекта за нова конституция. От ВМРО казаха, че някои от предложенията им са приети, например поощряване на раждаемостта, а други пък като ценз за гласуване не е прието, но те ще продължат напред с ГЕРБ към новото Великонародно събрание. Според ГЕРБ на първи етап е важно да се внесат тези 120 подписа, да се внесе проекто закона, а от тук нататък ще се търсят обществени дискусии и с другите политически сили, за да тръгне напред проекта за нова конституция. Това е за сега от тук. Това са основните новини, събрани с 120 подписа, които бяха необходими. Благодаря ти, Елена Димитрова, с новината от парламента. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятна следобед!